Здравейте, аз съм Криси, добре дошли в моя канал и в едно ново видео за влогманс, което ще бъде супер кратко, по-скоро съобщение за вас, в което много набързо искам да ви споделя, че тъй като аз обожавам да правя подаръци, честно казвам повече отколкото да получавам, дори и ми се искаше, тъй като вече влогманс е минал средата си, Коледа все повече и повече наближава и е време за подаръци. Ми се искаше да подготвя една коледна кутия с избрани от мен различни подаръчета и да я подаря на един от вас на случайен принцип. Чудех се дали да ви показвам кутията и какво съдържа тя, но така, поне според мен, много ще се открадне от елемента на изненадата и от тръпката по очакването на един подарък, за който не знаеш чак толкова много, но пък тотално нищо да не знаете, пак ми се струва в другата крайност, общо взето. Така няма да сте сигурни дали бихте искали да участвате и дали кутията е подходяща за вас. Така че ще ви споделя какво съм планирала да сложа вътре в нея. Разбира се, тя основно ще бъде книжна, като на първо място ще има една коледна книга и една художествена литература, която няма да е коледна, ще бъде и за възрастни. Обещавам да не е детска, защото знам, че повечето от вас четете повече литература за възрастни, отколкото за деца, така че ако сложа детска книжка, може да не допадне на абсолютно всеки. Така че две книги, една коледна, която да е в духа на празника и една, която да може да си четете и след празниците. След това искам да сложа един книжен аксесуар, като няма да уточнявам точно каква големина, в какъв стил, просто книжен аксесуар. И към него ще добавя селекция от нещо, което аз наричам книжни глезотийки. Като тук може да са листчета, стикерчета, от тези цветните тип тиксо, което се ползва за украсяване на тефтери. На английски се казва лоши тейп, аз на български си го наричам просто цветно тиксо с някаква картинка. Като това ще е селекцията от тези неща. Ще ви подбера разнообразни за читателите, които обичат да си водят книжен дневник или някакъв тефтер и обичат да си го украсяват, да имате под ръка разни канцеларски материали. След това ми се иска да сложа два козметични продукта, с които малко да се поглезите покрай празниците и да ви стане още по-уютно. А пък още по-хубавото, докато се глезите козметично, да се поглезите и с някакво хапване. Така че ще ви сложа две лакомства, които да са сладки и селекция от чайчета, тъй като аз обожавам да пия чай, пробвала съм всякакви разнообразни и винаги ми е много приятно да ми идват гости, на които да предложа чайчетата, които съм пробвала наскоро, за да видя какво ще бъде тяхното мнение. Така че в едно коледно пликче ще ви подбера и селекция от някои от най-любимите ми чайчета, които съм открила през последните години. Единственото, което просто трябва да направите, ако искате да участвате в, не знам, тази томболка, в тази размяна на подарък, макар че то няма да е точно размяна, аз ще ви давам подарък, но вие с вашите мили коментари и нещата, които ми споделяте, ми връщате обратно, всъщност положителни емоции. Напишете ми просто надолу в коментарите с какво свързвате вие най-вече Коледа и уюта покрай нея. Каква е есенцията на Коледа за вас и не забравяйте да ми оставите имейл или инстаграм акаунт, чрез който всъщност да се свържа с вас, когато изтегля победителя, за да може да ми дадете координати за офис на някой куриер, било то Speedy или Еконт, за да мога да ви изпратя и спечелената награда. Надявам се наистина да зарадвам някого с тази коледна кутия и да му донеса усмивки покрай празниците и да си ползва нещата вътре дълго време. И забравих какво щях да кажа. Исках още нещо да добавя, но просто ми изникна от главата, защото това видео го снимам доста късно. Бях си записала на телефона нещата, които искам да добавя, но реших, че няма да си гледам телефона, докато
докато снимам видеото. И ето, това ми изигра сега лоша шега. Но, като се сетя, и ако изобщо се сетя, ще ви оставя това, което исках да ви кажа в коментарите. Така че, да, напомням в коментарите просто каква е есенцията на Коледа за вас и координати, за да могат да се свържа. Най-вероятно в един от влоговете ще видя през каква онлайн платформа, ще изтегля на случайен принцип един от коментарите и ще покажа кой е победител и после ще се свържа с него. Надявам се наистина да ви зарадвам с това и ще се видим отново в следващото видео. Чао!